Здравейте на всички! Днес ще ви покажа как можете да настроите вашия профил, да сложите всичките информации и социални мрежи, които искате да поставите наистина във вашия профил и отделно какви функции предлагаме, за които най-вероятно не знаете. Сканираме вече нашата визитка от Ninja Cards и се визуализира нашият профил. Както виждаме, първата функция тук още е промени корицата. Тази функция променя наистина корицата, която е на вашия профил. Сега аз ще поставя една снимка и ще ви визуализирам как ще изглежда. Избирам тази снимка, примерно, цъкам готово и тук вече имам функция да отрежа снимката и да я наглася както на мен ми харесва. Примерно на мен ми харесва ето по този начин да се визуализира. Селектвам си го и цъкам изрежи. След това имаме опции да видим как ще изглежда и тук вече цъкам запази. След като съм цъкнал запази, вече профилната ми, по-точно корицата ми, изглежда ето по този начин. Тук имаме функцията обади се, която ако сте поставили вашия телефонен номер, се обажда на вашия телефонен номер и тук е сподели, можете директно да изпратите вашият профил, дали в Viber, дали в Instagram, както видяхте, вече съм изпратил моят профил в Viber. Тук имате опции да персонализирате вашия профил, в зависимост от това какви цветове ви харесват. Мен ми харесва ето този цвят. След това имаме опции в профил. Можем да си влезнем в нашия профил или с този бутон, или с ето този тук. И сега, смяна на парола. В смяна на парола трябва да поставите вашата нова парола, ако искате да я смените наистина. Смяна на парола и потвърдете паролата. Задължително двете пароли трябва да са еднакви. След това смяна на имейл. Тук вече можете да смените вашия имейл, който е главният ви имейл и може да смените вашия служебен имейл. След това отиваме на смяна на адреса. В смяна на адреса можете да поставите адреса на вашия офис или на вашия физически обект или къде се намирате, примерно може да дадете град Пловдив. След това отиваме на профилна снимка и тук вече може да изберете снимка, която да поставите във вашия профил. Аз отново ще избера ето тази снимка и тук отново имате опцията да я изрежете. Примерно изрязваме ето така и отдолу мога да видя наистина как ще ми се визуализира. Ето така ще ги малко по-малка да е. Примерно харесваме ето така да ми изглежда и отдолу ми показва как ще ми изглежда профила. Профила ще ми изглежда така. Добре, цъкам запазване. Запазва се и след това ми казва изображението беше успешно качено. Следващата стъпка е лична информация. Тук може да поставите вашето име, фамилия, компания, позиция, първи телефонен номер, втори телефонен номер. Наистина може да поставите каквото поискате. Аз ще поставя ето тук моят телефонен номер, както и Ninja Cards да ми е името на визитката. Така, запазвам го това нещо. Отново изчакваме и ми казва профилът е успешно актуализиран. Добре, сменихме му нещата, сменихме му данните. Следващата стъпка е важни връзки. Важни връзки, в които може да поставите Facebook, Instagram, LinkedIn, Twitter. Наистина абсолютно всичко, което бихте искали да предложите на вашия потенциален клиент и да му представите, както и може да качите PDF, примерно вашето меню в ресторанта или вашето CV. След като изберете едно от тези неща, цъкате запази и процедурата е абсолютно същата, както видяхте до момента. След това имате преглед на профила, където може да прегледате каква профилна снимка сте сложили, може да я премахнете, може да видите данни като контакти, информация, адрес и QR код на вашия профил, който ако сканирате ще ви визуализира вашата визитка. Следващата стъпка е визитка, която ще остава за последно, за да видите наистина как ще изглежда вашата визитка, когато се сканира, и тук е вашият QR код. Тук имате вашата профилна и вашият QR код, който върши същата работа, визуализира вашия профил. Вашата визитка, може да запазите QR кода, може да го изпратите QR кода. Следващото нещо е функции. Това е много важен раздел от нашия профил, защото тук имате директно изтегляне на контакти. Това нещо аз бих ви посъветвал винаги да ви е пуснато. Защо? Защото когато ви е пуснато и ви сканира някой вашата карта или вашия QR код,
му се визуализира вашата визитка. Нека ви покажа директно как работи в момента това, което пуснахме. Сега, като сканирам визитката, се визуализира моят профил и вижте сега какво се случва. Директно вече данните за моят профил се изтеглиха на потенциалния клиент. И от тук вече като цъкне създаване на нов контакт, ще ми запише данните на неговия телефон. Така че това е най-добрата опция, която можете да цъкнете винаги. Както ви казах, влизате в профайл, функции и гледате това да ви е чекнато. Тук ще видите малко повече информация как работи и какво работи и какво се случва тук. След това имате анализ, което на мен също ми е едно от любимите неща. Наистина тук може да гледате колко пъти са ви посещавали профила, колко пъти са ви изтеглили профила, колко пъти са цъкали вашите социални профили и колко пъти са ви споделяли вашия профил. Тук отделно може да видите отново как се визуализират нещата, нали, посещения, изтегляни и така нататък. И тук още една статистика, която също ви показва подобни данни. И на практика остана само едно нещо да ви покажа, което е визитка. Визитката вече я видяхме, това е вашият профил. Пак се изтеглиха данните. Това е вашият профил, който ви казах, че може да си персонализирате. Както видяхте, наистина това са опциите на нашата смарт визитка. Ние абсолютно всеки месец вкарваме допълнителни функции, така че за да направите иновация във вашия бизнес, да дигнете левела и наистина вече да забравите старите хартиени визитки, си вземете нашата NFC смарт визитка от Ninja Cards, която ще бъде изцяло персонализирана за вас и вашия бизнес, както и ще получите този уникален профил с уникалните му функции, за да повишите вашия бизнес. До чуване!